Hi, everybody. My name is Philippa Tucker. I'm the coordinator for the Central and Eastern European region at European Disability Forum. Започваме втората презентация с правата на програми за финансиране на младежки дейности и правата в Европейския съюз на младите хора и младежко включване. Okay. All right, thank you. Okay, today we're going to talk about funding for young people in Europe and in Bulgaria. Днес ще говорим за финансирането на младежките дейности в Европа и в България. Okay, so I've slightly changed the presentation from what you see in front of us, and I've moved it to not speak so much about the first section, which is around policies, and for us to go more directly into the funding section, which you can see here is the second half. So if we can skip forward to the part. Окей, малко е променила презентацията си. Днес ще се фокусираме на основно на младежките програми и младежките политики. Okay. Okay. So first here, I want to show to you the European Commission list of funding for youth. So we're going to click through and I'm going to show you this page. This page is a page full of funding opportunities for young people. It covers Първо иска да покаже програмата за действие на Европейската комисия за младите хора и Okay. So under education, training, youth and sport, we find Erasmus Plus, which we will talk about later. And we find the European Education and Culture Executive Agency. Okay? Първата програма, за която иска да говоря, е спорта и ще покаже как да се кандидатства за финансиране на спортни програми и действия. We also find that there's research funds available to young researchers. Освен това има фонд за млади изследователи. Okay, we also have an exchange funding for an exchange program for young entrepreneurs who would like to go to another country in the EU and learn about how to be an entrepreneur. Освен това има програма за финансиране на млади хора за разменни начала, за посещаване на друга държава, за да се запознаят там с начина на живот и за обучение. Okay, and we also find the European Solidarity. The European Solidarity Call is an opportunity for young people to have paid volunteerships or traineeships or even jobs in other parts of the EU. Освен това има Европейски корпус на солидарността, където чрез който може да ме Okay. There's also funding for young farmers. С този корпус на солидарността може стажански програми да се организират, обучение за млади хора, пак за размяна в друга държава. Okay. And then there's the Youth Employment Initiative and the Youth Social Fund Plus and the Youth Guarantee, which I'll talk about, which are all about helping young people who are unemployed. Освен това има и програма за насърчаване на заетостта, за подпомагане на младите хора, които са безработни. Yes. Okay, so I will send you this link because this is a central point from which you can find a lot of funding for young people, either individually or for projects. Така, това са линковете тук показани на слайда в момента на екрана.
за финансиране на млади хора за различни дейности, за финансиране на проекти. Okay. Another one is the Youth in Action funding by SOLTO. SOLTO is a program that allows young people to create projects that are international. Освен това има и една програма за младите хора да създават общо международни проекти. It allows youth from the European Union, to create projects and look for funding with other countries like Turkey, Norway, and other parts of the world. Така, младите хора да създават проекти, да ги комбинират с друга държава и да работят заедно, да търсят финансиране с други държави, като например Турция или Норвегия. They specifically like to do projects where young people can travel to other countries and learn from each other. И конкретен проект, примерно, за млади хора да пътуват в чужбина. They also like projects that are developed by young groups of people, especially around democracy. Друг проект, младите хора да участват в демократичните процеси. And they also have parts where young people can volunteer, or they can do trainings and seminars, or even follow older people in their jobs to learn what the job is like to do. Job shadowing, we call it. Друга програма за млади хора да бъдат доброволци, да участват в обучение, да обясняват и да представят, примерно, една работа на длъжност, какво представлява и как може да се запълни заеме. Thank you. So that's already two significant sources of how and where you can find funding to encourage young people to do some more activities. Now, all of those programs there have a dimension that includes young people with disabilities. Това са линковете как младите хора могат да намерят финансиране, да бъдат по-активни, да участват в проекти и в програми. И всичките тези програми имат и раздел за млади хора с увреждания. Okay, let's go to the next one. The next one is the European Education and Culture Executive Agency. They have a lot of funding for young people. Следващото е за образование и култура, което обхваща много млади хора. Their emphasis is on education, culture, audiovisuals, sport, citizenship, and volunteering. Тези източници за финансиране на младите хора акцентират върху образование, култура, аудиовизуални техники, спорт, гражданство и доброволчество. I will say that their website is quite easy to navigate. Тези сайтове са много лесни за навигиране. So if you go straight to their website, you find the section on information to apply. В сайта веднага може да се намери информация. They have information on existing projects, on how to get scholarships, and even once you have a grant, they help you to manage your grant well. Информация за програми за обучение, за кандидатстване и за финансиране. Okay, it's a really accessible website and grant making space, and I encourage you to use it. Този сайт е безплатен, лесно достъпен и тя насърчава хората да се възползват от него. One example of one of the grants that they have given lately
is this one. Oops, let's go back. And a grant of Europe culture. Така, That, един Yeah. пример е изискване за покана за участие за финансиране в област култура 2022 за сътрудничество в областта на културата. For just that one call for proposals, there was a budget of 68 million euros. 5 милиона евро ще включва този проект, за който те се дават предложения за участие. So we cannot say that there's not enough money. We just have to try and find it. That's the problem. Но проблема е, че не може да се намерят много, които искат да участват. Okay. Another place that you could look for funding for young people is what we call the European Commission Funding and Tenders Opportunity Portal. Друг източник, където може да се намери информация за финансиране на млади хора, е Европейското образование, Изпълнителна агенция за европейско образование. So that means we have a good opportunity to be able to learn how to do it. And Тя изглежда, че имате добра възможност сега да научим за тези варианти. let's click on this and go through and have a look at this portal quickly. Да клик. So here, there are more than 10,000 funding and tenders opportunities. Значи тук в този сайт, като го отвори, има повече от 10 000 възможности за субсидиране, за финансиране и за търгове. Here you can see there are some that are forthcoming, that are coming up soon. Някои са предстоящи, дето показва с курсор, стрелките. There are 647 that right now are open for submission. В момента има отворени 647 за подаване на проекти за кандидатстване за финансиране. And then there are 14,000 that are closed already. И 14 000 малко отгоре, вече, които са приключени. So with so many opportunities, we need to do some searching. We're going to type the word youth into the search line, and we're going to При толкова много възможности, горе се изписва думата youth, което е младеж, и search. And we see that there are a lot of things that come up. И тук виждаме, че има вече много неща, които се появяват. 74 opportunities that we will have to look through to see if they are interesting for us. 74 възможности до сега отворени, за сега са интересни за нас. But we can see that some of them are closed already. So let's just click on open for submission. Yeah, we're only going to take the ones that are open for submission. И отгоре на първия ред са тези, които са в момента отворени, за да се представят, да се подават кандидатстването. Okay, so there are three that are available. One for civil society from Erasmus. Така, едното е за гражданско сътрудничество в областта на гражданското общество за млади хора. Another one for civil society from Erasmus for 2023. Другото е в областта на техническото сътрудничество и помощ. Here's one for a Ministry of Youth and the Ministry of Labor. Тук има едно за Министерството на труда и Министерството на And then the rest of these are младежта и на труда. Yes.
The rest we can see are closed. You see over here, they're closed. Тук са затворени вече в Европейската младеж заедно, са приключени. So we click on each proposal and then we can have a look at the information. The deadline for this is the 13th of December. Така, пак се чукаме върху това, което ни интересува, и виждаме детайлите и информацията. Крайният срок за подаване за кандидатстване е 13 декември за тази програма. Okay, so this first one, the objective is to provide support to European NGOs to raise awareness of the EU youth strategy. Първото е да се напише целта за представяне на представената тема, за да се получи структурна помощ или финансиране. It's also got opportunity to get youth civil society involved in policies, digitalization, and working with the public authorities. Освен това, второто е да се промотира младежката стратегия и да се работи заедно с публичните власти. So this project is in line with the von der Leyen Commission priorities. And von der Leyen Commission priorities, one of them is inclusion and diversity, and disabilities falls under that priority. Да, това е вече да се не някакво име, което е комитета, оглавяван от Ван дер Лейн, който е включен в програмата и там е насочено връзката и работата с млади хора с увреждане. Okay, further down on the page, you will see eligible countries and all the other details. По-надолу на страницата се вижда кои държави имат право да кандидатстват. И какви са условията за приемане на кандидатстването. So this is just an example of an application that you could make. Това е пример само как може да си направите формуляра, да ставите формуляра за кандидатстване. It's quite an easy portal to find your way around. You might spend some time looking, but when you find е много лесен портал, за да можете да се ориентирате в него и да получите достатъчно информация, възможно. When you find something interesting, if you apply and you succeed, you can really get a good bit of money to do some good work. Ако кандидатствате и успеете, наистина ще получите, ще имате възможност за добра работа и удовлетворяване. The European Commission is very interested in funding initiatives about people with disabilities. Европейската комисия е заинтересована да финансира дейности, свързани за хора с увреждания. Okay, the next one that we can talk about. Does anybody have any questions before I carry on? Има ли някакви въпроси преди да продължим? No, not for now. Okay, great. I will send you those links, but I hope you will find them useful to find some real opportunities to apply. Ще се радвам, че ако ви помогна да намерите наистина истински възможности, за да кандидатствате за финансиране. Those examples are all ones which is more about you making a project and then applying for funding. Това са възможности, които са повече от това да напишете проект
да кандидатствате този проект да бъде финансиран. That's what Magdalena was teaching about this morning. How to create a concept and then get funding for it. Okay. Това е което сутринта Маделина ни беше включила в нейната презентация, как да състави концепция и да се кандидатства за финансиране. Okay, great. But there are other ways to get funding for youth actions and youth activities. Но има и други начини да се намерят източници на финансиране за младите хора. Has anybody heard of the reinforced youth guarantee? Чувал е някой за младежкия гаранционен форум, младежка гаранция? Anybody in the room? No. No? Good. Well, then we're going to learn about something new today. The reinforced youth guarantee is a promise by all EU member states to help young people to get a good job or a good training. Този фонд, младежки гаранционен фонд, участват всички държави членки на Европейския съюз, за да гарантират възможности за млади хора под 30 годишна възраст да получат добри възможности за работа, за наемане на работа и добри възможности за качествено обучение. So young people can access services as well as funding to help them to find a job, continue their education, or get some more training. Така че младите хора могат чрез този фонд да кандидатстват, да получат услуги, финансиране, да продължат да намерят добра работа, да продължат своето обучение или да получат някаква специализация. Okay. The youth guarantee is managed or implemented at country level, and every country does it differently. Този гаранционен фонд младежки е на национално ниво и всяка държава си има свои собствени изисквания към него. So now I'm showing a graph where we look at the reinforced youth guarantee in Bulgaria. Така, това е диаграма на гаранционния фонд младежки в България. Okay, so on the left we have a graph where we can see the one line, which is Bulgaria, is that they had a lower unemployment rate in 2008 and 2009 than the rest of the EU. But between 2010 and 2015, they had a higher unemployment rate amongst youth. Така, значи виждаме отляво е за България от 2009 до 2019 имаме тъмносинята пунктирана линия е за България в сравнение с Европейския съюз. Okay. Since 2015, Bulgaria is doing better, and the rate of youth unemployment is better than the whole of the EU standard or average. Така, в България справяме по-добре в сравнение с последните години. Виждате къде падат. Тъмносиньото е за България, светлосинята лентичка е за линия е за Европейския съюз, така че обаче като цяло с процента на безработицата България не се справя по-зле, отколкото Европейския съюз. Okay. Similarly,
we have a higher rate of needs. Needs means young people not employed, not in education, and not in training. So you've got a higher average than the other EU countries of young people who are not employed, not in training, and not being educated. Това съкръщение не е отгоре. Млади хора, които не са образовани, не са на работа и не са обучени. В България в сравнение с Европейския съюз е много по-малко справянето. Maybe some of you in Bulgaria know why that is. Why do you have so many young people not employed, not in education, and not in training? Does anybody have some theories? Може би някой знае защо в България има толкова много млади хора, които нито работят, нито учат, нито участват в някакви допълнителни там курсове за специализация или за професионално обучение. Because they are from Roma origin is the answer from somebody in the audience. Okay, so a lot of Roma origin people are struggling to get into employment, education, and training. И не се опитват да се включат нито в работа, нито в образование, нито в обучение тези млади хора. Така ли? Now they rely on the allowances, public benefits, social benefits. Okay. All right. So this is an opportunity for us to engage with the reinforced youth guarantee in Bulgaria and to try and make it work so that young people, that's all young people, including young people with disabilities, can get into the labor market. They can get the education and training they need, and then the support they need to get into the labor market. Това е възможността на този младежки гаранционен фонд в България да помогне на тези млади хора да се включат в търсене на работа, да се образоват, да участват в курсове за професионално обучение благодарение на този фонд. Okay. Across the European Union, over 24 million young people who've been registered with the youth guarantee schemes have actually started employment, education, or trainings. So it's been quite effective. В Европейския съюз над 24 милиона млади хора са били регистрирани в този гаранционен фонд и в неговите схеми, които вече са започнали, продължили със своето образование, участват в курсове за специализация, професионална специализация или професионално обучение, или са получили предложение за работа. Европейския гаранционен младежки фонд 2014-2020 година. Okay, so this is the Bulgarian page on Това е how страницата на български за България. with all the information on the youth guarantee and how you can get involved and how you can apply. И в нея може да се намери пълна информация какво представлява този фонд, как може да се кандидатства чрез него и какво може да се постигне. So that's how you can apply for support. And here it's another link that I will also send you underneath that one, is how you can work to monitor the implementation to make sure that Bulgaria is doing it well. The Bulgarian government is doing it. Това е друг линк, последния, който е показан на слайда на страницата.
който се отнася за България за този фонд, тази европейска гаранция и това е как да се осъществява мониторинга върху дейностите. Okay. The next one that we can talk about is the ALMA project. Has anybody ever used or been on the ALMA project? Така, АЛМА е пак едно съкръщение на програма. Някой чувал ли е за нея или участвал е в проекти по програма АЛМА? Което АЛМА е съкръщение от английските букви, абревиатура. Това е да бъдем целеустремени, учене, усъвършенстване и постижение. И първите букви образуват програма АЛМА на тия 4 думи. Nobody has participated in any projects under ALMA. Okay, so the ALMA is a project for young people from 18 to 30 for them to get into any kind of training or work that will help them to get a job, to enter the job market. Това програма пак насочена към млади хора на възраст от 18 до 30, които са в неравностойно положение, за да им осигури възможности да постъпят на работа или да получат някакво обучение за индивидуално или... So it's specifically for people who have had extra barriers to finding a job. Това се отнася пък за младите хора с увреждания. Пред тях има и допълнителни бариери, за да могат да си намерят работа. So maybe it's because you didn't do so well at school and you need extra help now. Or maybe it's because you come from a different country and you migrated. Or maybe it's because you have a disability. Това може да е защото е бил на училище, се е нуждал от допълнителна помощ. Може за тия хора, млади хора в уязвимо положение може да са били, да се дължи, защото те са мигранти. Okay. So it really gives young people an opportunity to network, to be trained, and to get some experience so they can be included and find a job. Тази програма наистина е възможно за такива млади хора да бъдат обучени, да получат някаква специализация или професионална квалификация, за да могат да си намерят работа. And you'll see that I've left the link here so that you will be able to follow the link and be able to engage with it in detail. Okay? Да, и отдолу беше линка, на който може да се провери как да се... It helps the people on the ALMA. It pays their travel, their insurance, their social security, food and accommodation, as well as technical advice before, during, and after their travels on an ALMA scholarship. Програма АЛМА финансира пътуването, застраховка, социална осигуровка, основни потребности като храна и настаняване и консултации, съветвания по време, преди, по време и след престоя в чужбина. So if you know any young people, especially young people with disabilities who are struggling to find a job, I would recommend ALMA to them as a way for them to get everything they need
so that they can find themselves in the right path. Ако познавате млади хора, които се опитват да си намерят работа, които имат увреждания, можете да им покажете тази програма, да им кажете за тази програма, да им съдействате при тяхното търсене. Thank you. All right. The next is the European Youth Card. Who's heard of or who has a European Youth Card in the room or on the online participants? Does anybody have a European Youth Card? Така, следващото, за което ще говоря, е Европейска младежка карта. Някой е имало е чувало за нея. Nobody? Okay. Well, if you know any young people, or you have young people with disabilities in your organization, it's a fantastic card that can be used across 36 European countries. And it only costs you 10 euros a year. And it can be used for a lot of different things. In Bulgaria, you've got 3 different youth cards. You've got the youth card with ISIC, you've got the youth card with EYC, which is like a bank card, and you've got one with DSK Bank. Does that do? Значи, ако познавате млади хора или млади хора с увреждания, Европейска младежка карта е много добро нещо да се притежава и дава много отстъпки. Тя се купува, плаща се всяка година по 10 евро на година таксата. А за България, това е този следващия диапозитив, слайд за България е налична за всеки на възраст 16 и под 30 години. Има 3 вида такива младежки карти. Едната е ISIC, тя е за студенти и ученици над 12 годишна възраст. Банкова карта е за от 18 до 30 и тя е с марката с логото на ДСК банка за България специално. Okay. In Bulgaria, the card starts at age 12 and finishes at age 30. The different cards, some cards start at age 12 and then they go to age 30. So a lot of people can use it. Тези карти в България започват от 12 годишна възраст до 30, така че повече хора могат да се възползват от тях. It can be used for things like education and health. Те подпомагат неща като образованието и здравеопазване, здравни грижи. As well as communications and sports. Както и комуникация и спорт. And fun things like shopping, travel, entertainment and culture. И някои неща като пазаруване и пътуване. And if you get the youth card in Bulgaria, you can also use it to get discounts on the trains. Така, ако имате такава карта младежка в България, с нея пътувате с отстъпка и в БДЖ, в влаковете. So it's really interesting opportunity because usually us as persons with disabilities, we have a bit less money because we have to pay some extra things for our disabilities. So this is one way we can save some money as well. Така, това е добра възможност, защото с нея ползват доста отстъпки, особено за младите хора с увреждания. Обикновено те имат по-малко пари, така че с картата получават отстъпки. Okay, I've added in the links there, so you will get the links, especially for Bulgaria.
and then you'll be able to look through them and see if you can use that for yourself, your family, or maybe even in your OPD, you want to be the OPD that helps young people with disabilities to get their national youth card. Така, получава се, има линк за получаване, значи трябва да се проучат възможностите, може и за семейството, може да помогнете на някой да просто да се разпространи повече информацията за съществуването на този карта. And also in the PowerPoint that I will send you is the contact details for the head office in Bulgaria for that. И това са имейл, телефона и Фейсбук страницата. And then if anybody has any questions about any of this, I'm always available by email. Valentina has my email details and my WhatsApp number. Okay? Окей. Ако въобще някой да имате каквито и да било въпроси към нея, тя винаги е на разположение. Валентина има имейла и можете да я пишете, да се обърнете към нея. Okay, thank you very much. Okay, thank you very much. All right, today we have, as part of the next session of the Ascend training in Bulgaria, under the Sati Foundation funded project run by European Disability Forum with our Belgian colleagues. We now have Camille Gunge, I hope I'm saying that correctly, from the European Network on Independent Living, or INIL. And Camille's going to explain to us or talk to us about youth inclusion in the disability movement, which is a key part of what we're trying to achieve with the Ascend project. All right, so without further ado, over to you, Camille. Okay. Следващата част от днешното ни за обучение е презентация от Камил Гюнгер. И тя не знае да го произнася правилно, и аз също, но той е създател на една младежка асоциация за младежта в действие и ще говори за дейностите на младите хора, което е основна част и ключова част от дейността на Европейския форум за хората с увреждания, насочена към дейности на млади хора. Excellent, thank you. Over to you, Camille. You will introduce yourself, some background, and there we go. Thank you. Do we have Camille's PowerPoint? Yes. Okay, perfect. Thanks. Okay. Hello, everyone. Thank you for inviting me today. I will try to speak slow and to do the necessary pauses for the interpreter to translate everything. If I speak too much or too quick, please stop me. Don't hesitate. Okay. Днес ще говори бавно, за да може да се преведе всичко, което казва. Okay. Thank you. So let's go to the first slide. So the next one. Yeah, and before we start talking about the youth inclusion and the disability movement, and I also like that it's very nice connected to the previous sessions. Преди да започнем да говорим за това движение за независим живот на младите хора, да ви представя кой съм аз. Yeah, I would like to introduce briefly myself, so you know who is speaking with you. I am 34 from Poland, but I was born and live in Athens, Greece, and I studied journalism and communication. Така,
Първо да се представя, за да знаете кой ви говори. Казвам се Камил Бугор. На 34 години съм. Съм учил комуникация и журналистика. Живея в Атина, Гърция. Yes, thank you. I work for the European Network on Independent Living as Policy and Movement Support Officer. The European Network on Independent Living, ENIL, is a member of EDF, by the way. Така, работи с Европейския съюз в подкрепа на движението Европейска младеж за независим живот. I am also one of the co-founders and the chair of iLiving, the first and only independent living organization in Greece, which is an organization for disabled disabled people. Тя също съм съосновател на организацията iLiving или iJivene. Това е единствена в Гърция за независим живот. I was also until very recently the chair of the EDF Youth Committee, representing the ENIL Youth Network. And with this capacity, I'm also today with this experience. Тя също съм бивш председател на Младежкия комитет на Европейския фонд на ЕФКО, на EDF, и представляващ младежката мрежа ENIL. ENIL е тази европейска мрежа за независим живот. Скратеното е ENIL. And finally, I was also a member of the youth committee of the International Disability Alliance. And on my free time, I'm an activist and travel blogger. Така и в допълнение също съм бив член на Младежкия комитет на Младежкия алианс за хората, на младите хора с увреждания. Okay, we can go to the next slide, please. Thank you. Today we will discuss about youth engagement and youth involvement and why it is important. And the way I'm sorry. Днес ще говорим за независимия живот на младите хора и за тяхното включване в общността. And the way I was thinking to do it is to share with you some stories through storytelling and give you an example of organizations that involve young people, the disabled young people, and do it successfully. Така ще дам примери за организации на млади хора, които са успешни и Okay, so first I will speak about the organization I represent, the European Network on Independent Living, what we do in general, and also what we do for young people in specifically. И ще говоря основно за самостоятелното живеене, самостоятелната възможност за живеене и най-вече ще се фокусирам върху младите хора. If you have any questions during the presentation or something is not clear, please don't hesitate to interrupt me. Ако имате някакви въпроси по време на презентацията, му да не се колебаете, моля, да ги задавате. So ENIL is a network, a European network, cross disability for independent living. Cross disability means that we encompass all people with all kinds of impairments and not only specific disability, but all of them who need support and live independently. Европейската мрежа за независим живот не включва само хора с увреждания. По принцип включва хора с всякакъв вид увреждания, но не само.
We are a Yeah. grassroots. I'm sorry. Okay. Yeah. We are a grassroots organization, and some of our values are self-determination, self-representation, and choice and control, the institutionalization. And we fight for things like access to society, other services like personal assistance, barrier-free environment, housing options, freedom of movement, inclusive education, and many more. Тяхната дейност е насочена в образованието, в транспорта, в обучението и още много дейности в разнообразни сфери. We have organizational and individual members in Europe and beyond, and we also have one from Bulgaria, organizational member, Center for Independent Living Sofia, who was created, I think, from Kapka Panayotova. You probably know her. We lost her a few months ago. It was very bad for us, but the organization is very strong and very active. В тази европейска мрежа за независим живот членуват както организации от различни държави, така и индивидуални членове от Европа и извън нея. Има също членове от България. Срещат се организират такива онлайн събития един път в месеца и участниците от България са много активни. We have also two big campaigns every year. The Freedom Drive, which is a big conference for independent living every 2 years, and the Independent Living Day, which is on 5th May every year. And I mention this because they are useful also later for our discussion. Преди няколко години са започнали, са организирали 5 май, ден за независим живот и свободно придвижване, което ще бъде основа на нашата дискусия. Thank you. We can go to the next slide. Thanks. So, yeah, very briefly about our campaigns. As I said, we have the Freedom Drive, which is a big European conference in Brussels, where we bring people from all over Europe and we march in the streets. We meet with politicians. We had a protest march, yeah, in the city streets. It's very nice. We have even a party. Ключови кампании, които са организирани от ИНИЛ. Това е едната насочена за свободното предвижване. Те имат срещи с различни политици. Организират си партита, които стават такива много хубави събития. Освен това, честват 5 май, който е ден за независим живот, европейски ден. Организират срещи на членовете, които също стават незабравими такива преживявания. Thank you. Also, you can see the photo on the bottom. It's from the Freedom Drive 2019 in Brussels. We had more than 200-300 disabled people, personal assistants, and allies. And actually, in front, the first person you see on the wheelchair on the left is Kapka Panayotova. Добре. Това, което виждате на снимката, е от една манифестация, от една демонстрация за свободно придвижване, свободен живот, организирано през май месец 2020 година. В него участвала и Капка Панайотова. Да. Thank you. We also have the European Independent Living Day every year. We started it, I don't remember now, maybe 10 years ago on 5th May, and now it's established. Even European Commission and European Parliament celebrate it, but we started it, and it's a day to raise awareness about independent living, personal assistance, the institutionalization, which are anyway areas we work a lot.
Те освен това работят и с Европейския парламент, като искат съдействие от него за възможност за млади хора с увреждания за придвижване свободно, за оказване на лична помощ, да им бъде оказвана и други такива изисквания. We do also members meetings. We have the European Solidarity Corps project when we host disabled volunteers every year. Probably you heard about it earlier from Philippa. And we do a lot of research on independent living issues. Те също работят и с Европейския корпус за солидарност и участват в различни проучвания на различни теми за подпомагане на хората с увреждания, особено на младите хора. Yeah, now we could go to the next slide, please. But today we are here to discuss about youth. And at the NIL, we have an active NIL youth network with over 300 young members, most of them disabled. В младежката мрежа на ЕНИЛ участват над 300 члена младежи. Виждате снимки от техни събития, които организират. And here we have 3 photos. On the first photo, you see the current youth board, which will change in a few days because we have election. The second photo is from a meeting we had in Brussels a few years ago. And the photo on the bottom is from a study session we did in Strasbourg again a few years ago when we bring young disabled people and discuss topics relevant for them. Това са снимки на активистите и на членовете на управителния съвет. На долния ред вляво, дясно, един от членовете им, който е бил в Страсбург, срещал с Европейската комисия и прави различни дейности за подпомагане правата на младите хора. Се убеди в Страсбург Европейската комисия за подпомагане на младите хора с увреждания. Yes, so if we can go to the next slide, please. And in this slide, you can see our young volunteers all this year from the European Voluntary Service in the beginning, and then the European Solidarity Corps project, which is the same. I mean, it was under Erasmus+. Тук виждате техните младежи доброволци, които участват в Европейския корпус за солидарност, съвместни дейности организират с Европейската доброволческа служба и с техни снимки. Yeah, so you already heard before from Philippa, I think, about the program and why it is important in order to give opportunities for young people in Europe. What we do at the NIL is that we try to bring disabled people from different countries and with different impairments. And here you see the photos of all our volunteers. One of them was me, actually. Един от тях е той, доброволците, и това е много тясно сътрудничество между Корпуса за солидарност и доброволческата служба в помощ на младите, подкрепа на младите хора за независим живот. А другите снимки на други техни доброволци. I think it is a very successful project for us, since we gave opportunity for many disabled people young disabled people to come to Brussels to see how we work, to work with other organizations, also like EDF, and to see, to meet them. And some of us, built careers after that,
I work now for a NIL, for which I volunteered back then. Another guy started working for EDF. And so most of the people do something nice afterwards. Така, това е един много много успешен проект, защото младите хора, доброволци, участници и членове на ЕНИЛ са много активни, много ентусиазирани, работят много, за да подпомагат възможностите за осигуряване на свободно придвижване и независим живот на млади хора с увреждания. Yes, now we can go to the next slide. Thank you. I know it's a lot of text, but don't worry. I will try to be brief. Знам, че много текста, не се тревожете. Yeah, I will try to be brief. It's how we at NIL celebrate the European Year of Youth, which is actually this year, 2022. The European Commission decided to dedicate the year to young people, and we want to be active. Това е как се отбелязва Европейската година на младежта. Те са активни членове на заинтересованите страни на групата на националните координатори, като те представят гласа на младите хора с увреждания. By the way, in case you are interested, a commission announced recently that 2023 will be the European Year of Skills, which can be also connected to young people. През 2023 година също ще бъде насочена основно към младите хора и в частност към младите хора с увреждания. So, coming back to our work, what we do this year, first, we are active member of the European Year of Youth Stakeholders and National Coordinators Group, bringing the voice of young disabled people. So it's we at NIL, and EDF also does it with Loredana. Двете кампании тази година с Европейския ден за независим живот, посветен на младежите, с вебинар от тяхната младежка мрежа, и на другата кампания насочена към свободното придвижване, като е имало семинари в Брюксел през септември месец. Yes, thank you. We have also a photo in the top corner about an article we wrote about the same issue, how we celebrate the year, to share it with our members. Така, те постоянно се опитват да ангажират младите хора, да участват в тяхната работа, да бъдат по-ангажирани, като предлагат дейности като консултации, и основно работата им е като цяло подпомагане, насочена към младите хора с увреждания в Европа. Организират и много събития, като физически или онлайн, и дават своя принос с съответните проучвания по различни теми. Yeah, so I will not read everything now because you can get my presentation, it's available. So, but just wanted to say that I mentioned earlier our two big campaigns, the European Independent Living Day and the Freedom Drive. And in both cases this year, we made sure that there will be a young youth flavor and youth representation with, specific sessions and events about young people. Те правят публични своите кампании, като организират срещи, дискусии, насочени към младежта, с проблемите на младите хора с увреждания.
on 24-25 November, there will be a big conference in Brussels about the European Day of Persons with Disabilities, co-organized by Commission and EDF. So maybe I will meet a few of you there, and we will send only young people this year in order, to celebrate the year and to emphasize why it is important for us to have young people present in, in the things happening. Така през ноември ще има голямо събитие, насочено към младите хора с увреждания. Важно е младите хора да присъстват, да ги виждат, да знаят какво се случва с тях и обществеността също да знае за техните проблеми. Yeah, and in general, this year we try, and this year, but also before and after, we will continue to do that. We try to engage young people in every aspect of our work, but also to participate in relevant events, conferences, and contribute to surveys and all the stuff that could be important and relevant for young people. Ние постоянно се опитваме да ангажираме младите хора, все повече млади хора да участват в нашите събития, като конференции или семинари, за да ставаме все по-голяма група от хора и да придобиваме гласност. And of course, even if the 2022, the European Year of Youth finish, we will continue because we believe that, the importance of young people and for the importance for the future of our movement. Така и основно искаме да направим младите хора част от нашето движение, да продължим да го правим това за напред. Because we need to acknowledge that our movement at the moment is a bit old. We have a bit, if you go to meetings and events, you see old people usually. So we want to change that and give the young youth voice, more space. Така, искаме да придобиваме все повече, по-голяма популярност, да успеем да привлечеме по-големи средства, за да може все повече млади хора да бъдат включени в нашите дейности. Yeah, now we can go to the next slide, please. And here I would like to share with you two examples from Greece, the country I am living, examples of how young disabled people can make a change. Така и сега два примера от Гърция за ангажиране и за включване на младежите с увреждания. Така 6 младежи създадоха Living или живот в края на 2014 година. So the first example is of iLiving, the independent living organization of Greece, which was created by 6 young disabled people in 2014. And then we became members of ENIL. We participated in many activities. We joined even the governmental stakeholder groups on discussion about personal assistance and DI, the institutionalization. So we influenced even legislation. And we managed to achieve to have legislation on personal assistance thanks to the work we did, thanks to the work of some disabled young people. Ние тази организация е живот в Гърция, станала член на ЕНИЛ. Тя участва в много дейности на ЕНИЛ и се присъединила към правителствена група на лицата, които се интересуват от личен асистент и социална адаптация, деинституционализация. Така, като виждате, през октомври 2021 година тази страна за личен асистент е станала законодател или е включена в законодателството.
Of course, we did a lot of other things, and we don't have any financial support. We don't have even an office or people working officially. It's a voluntary work, but you know, when we have a vision and we are dedicated and we try to do this, then we achieve things. And now one of our 6 members, 6 young disabled co-founder, is member of the European Parliament. Another person is working in a Greek ministry. I am working for the European Network for Independent Living. So all of us tried and kind of succeeded. And yeah, this helped also the movement in Greece. Така, значи тяхната организация няма никакво финансиране, дори нямат офис. Всички работят на доброволни начала, той самия също е доброволец и обаче организацията им вече в негово лице работи с Европейския парламент в защита на правата на младите хора с увреждания. The second example is a relatively new one. It's called Cool Crips, and it's 2 disabled people, 2 young disabled people. I think the one now has 25 and the other 26 or 27 years. Created this page Cool Crips, which is basically a social media phenomenon in Greece. Другия вариант е, другата група са така наречените готини крехки. Това става въпрос за младежи с увреждания на възраст 25, 6, 27 години, които основно са в социалните дейностите, им са основно в социалните медии. Yeah, so they are present on social media, Instagram, Facebook. They have a YouTube channel, and they even did a travel show in the summer. They post a lot of memes, which is, you know, a youth-friendly way to communicate. They did parties. I was in one of their parties a few days ago, and this is a way to send strong messages about disability-related issues and to mainstream disability in the society. Дейностите им са насочени основно в социалните мрежи, пускат мемета във Фейсбук, имат YouTube канал, участват с такива силни послания, които да накарат останалите хора да разберат за младите с увреждания и да подпомагат повече хора да участват в това тяхно движение, като се набляга основно на хората с младите хора с увреждания, възможностите за тяхното свободно живеене. They have more than 40,000 followers combined in all the media, and this is not only disabled people, but young people in the society, and even, you know, companies like Red Bull or Vice and stuff like that. So their messages, which are very strong, are reaching a lot of people in a new modern way. В социалните медии имат повече от 40 000 последователи, като вниманието основно е насочено към младите хора с увреждания, начините, как те да се справят с проблемите си, как да се помогне те да могат по-лесно да постигнат тази възможност за самостоятелен живот. Yeah, and in the side we see the logo of iLiving and the logo of Cool Crips, just so you know to describe the pictures. The logo of Cool Crips is a sheep, which is impaired. The logo of iLiving is a bit more abstract. Така, това са снимките, които виждате. Едната е на организацията им, отляво логото и емблемата на Енил, отдясно е как човек с увреждания трябва да се включи, да бъде ангажиран и да участва в социалния живот. Thank you. Now we can go to the next slide, please. And I promise I will not tire you very much
We just have a few slides yet. So this is, now we will talk about the work of the EDF Youth Committee. EDF is the organization that is giving course of training today. So maybe you heard a few things about it. Така, това следващия слайд показва Младежкия комитет на EDF. EDF, знаете, ЕФКО, Европейския форум за хората с увреждания, но си имат специална отделна секция младежко. So you know what EDF is. I will not waste your time with that. And what I want to say is that EDF puts a lot of importance to young people. It has a youth committee, which is composed from 8 different people with different impairments from different countries with a very diverse background. Вие знаете за ЕФКО, но важното е, че те имат и младежка секция с 8 души в нея, които са, нали, основно се занимават с дейности за младите хора. Тези 8 души са от различни държави с възможности и компетенции в различни области от живота. We have our own meetings, our own work plan and things we want to do, and we cooperate with the EDF staff secretariat members. So with people like Loredana, like Filipa, like Magdalena, you heard in the morning. So with all these people, те правят онлайн срещи, обсъждат какви основни дейности трябва да разработят, върху какво се фокусират, консултират се с персонала на ЕФКО, разработят заедно съвместно с Филипа, с Лоредана, с Магдалена и така. Yeah, our role is to bring the youth voice to every aspect of EDF work and also to the European level with different events and opportunities. Те работят заедно с ЕФКО във всички области на европейско ниво, в които работи ЕФКО и Младежкия им комитет, и разработват заедно своята дейност и активности. Which we will announce, on the website soon, and we will meet the old and the new youth committee soon in Brussels before the European Day of Persons with Disabilities conference. Скоро ще да правят и уебсайт, който ще бъде и разгледан в Брюксел и ще бъде рекламиран и промотиран. Okay. And here you see 4 photos. Let me describe very briefly. The first one on the top left is from a meeting we had in Brussels, the EDF Youth Committee, together with the youth representatives of Inclusion Europe, which is an umbrella organization about people with intellectual impairments. We met together and discussed how we can work together. В Брюксел те ще се събират, ще обсъждат възможностите за включване на младите хора, за възможностите да работят заедно с Европейската комисия за подпомагане на тези възможности за социално включване на младите хора. Yeah, but of course we met not only physically but also online. So on the bottom left you see one photo from a Zoom meeting we had, an online meeting to discuss together about our priorities. And on the top right, you see a position paper we published, a report about young people with disabilities in times of COVID, because it was important for us to discuss the topic. Техните срещи са както лични, така и онлайн, и те се събират за да обсъждат важни теми, пускат
брошури, отнасящи се за важни аспекти от живота на младите хора с увреждания. И една такава брошура е младите хора с увреждания по време на COVID-19. And on the bottom right, you see an event we organized during, I think, EDF board meeting, which was dedicated about youth and youth programs in Europe and stuff like that. Така, пишат доклади, отчети в рамките на работата на ЕФХУ и планират бъдещи дейности. In general, all these years, we had many opportunities to participate in meetings of EDF, but also of other organizations, to contribute to surveys and to reports, and to make sure young voices heard in Europe and beyond. Така, те участват в срещите на ЕФХУ, но и на други организации. Много са активни и се борят и работят за това гласът на младите хора с увреждания да бъде чут в Европа. Now we can go to the next slide, and I'm close to the end. Now I want to share my personal story. Тя иска да си покаже, на следващия слайд иска да си представи личната история. Not because I'm cocky or I think that I'm super wow, but I think it's interesting to see how things can evolve for a young person when this person will get the right opportunities and is trusted from others. Така, искам да покажа как е млад човек има възможност да пътува, да пише и ги използва. So in the first photo, you see me graduating from my university. Тя на първата снимка го виждате, като завършва университета. This was kind of the beginning. I think that education is very important for a person to evolve, and we need to make sure that the young disabled people have access to education and they can learn and interact with each other. Така, това е много важно. Младите хора с увреждания да получат добро образование и да имат достъп до образование и до университет. All this created in me interest to go and to do things useful for the society and to be active. Това създаде в мен ентусиазъм да работя в името на обществото и да бъда активен. And then we go to the second picture, which is out of the European Parliament in Strasbourg. Снимка Европейския парламент в Страсбург. When Anil in 2013 organized the Freedom Drive, one of the conference I told you earlier. In the past it was in Strasbourg. През 2015 година, когато са организирали една от техните събития през сградата на парламента в Страсбург. Yeah, and one of the Greek guys, Stelios Kibouropoulos, who now is in the European Parliament, but then he was just a disabled person. He decided to create a Greek delegation and to go to Strasbourg. Така, това е гърци, които са били млади гърци с увреждане, които са решили да излъчат делегация, която да отиде в Европейския парламент и той е част от тази делегация. So in this Freedom Drive, we from Greece met with people around Europe and saw what is independent living, the work they do, and we decided to do something also in Greece because we had pretty much nothing. And then we created iLiving. This is the third picture. Така, това младите хора от Гърция са решили, че трябва да направят нещо за Гърция. Създали тази организация за свободно движение и живот на младите хора с увреждания и така са получило живеене или iLiving. Това е третата снимка.
with high living, I already told you that we succeeded to do a lot of interesting stuff. And one of them is to manage to convince the government and to influence in order to legislate personal assistance in our country. This is the top right photo, which is a meeting in the ministry discussing about personal assistance. Така, с тази организация са успели да убедят гръцкото правителство след обсъждания и срещи да се направи закон на личната помощ или личния асистент. Also, my involvement in the independent living movement and participating also in the freedom drive wanted me to join the European Network on Independent Living, ENIL, when they had an opportunity for volunteering for young disabled people. Така, освен това, той е участвал вече следващата там става член и активен доброволец на Европейската асоциация за независимо живеене и за възможности за равни права. So the photo on the bottom right, you see me in Brussels during my volunteering experience. I was 6 months in Belgium and I worked with ENIL, but also with other organizations. I met EDF and others, and this opened the doors for my future. На следващата снимка го виждате в Брюксел, 6 месеца е бил там, работила с различни комисии за убеждаване за ново законодателство или допълнително законодателство за младите хора за независим живот. So after my volunteering experience, a few months later, there was a job opening at ENIL, the organization that I volunteered before, and I applied and I took the job, and now I am still working for them for 4 years now. И от тогава, вече няколко месеца по-късно след Брюксел, започнала да работя в тази организация младежка организация за независим живот. И до сега е там. Вече 4 години. And also thanks to ENIL, I got connected to EDF more, and I represented ENIL Youth Network in the EDF Youth Committee, as I told you before. And thanks to both ENIL and EDF, I got the opportunity to speak in many events, to participate in important meetings in Europe, in New York, and in many places. So it gave me the opportunity to bring the young voice pretty much everywhere and to develop my skills. Той освен това вече започна работи с ЕФХУ и благодарение на ЕФХУ има възможност да говори на много събития, пред много хора, да защитава правата на младите хора с увреждания, възможностите за самостоятелен живот и да продължава да се развива по този начин. So here we see also a photo on the left bottom when I am speaking in a meeting in Geneva at the United Nations headquarters. Говорил е и в Женева пред Организацията на Обединените нации в подкрепа на младите хора, защото гласът на младите хора с увреждания трябва да бъде чут. So this European volunteering opportunity opened for me, changed my future and my life. And this is just my story, but we know a lot of other people who have very similar stories. One of them was a person who worked for EDF actually, Michael. Това е накратко моята история и я давам за пример, защото и други млади хора трябва да превъзмогнат своите увреждания, за да станат част от нашите доброволчески организации, за да се чуят гласа на младите хора и да постигнат възможности за самостоятелно живеене. And how this happened? This happened because I was lucky.
but also because I tried to follow my dreams, and because I had people who believed in me and believed in young people. And not only me, but also in the others who managed to do something interesting with their life. So it's very important to believe in young people and to give them opportunities. Аз всичко това съм постигнал и ми се е случило, защото съм срещал с други млади хора с увреждания, които са ми помогнали да се развия в тази област, са ме насърчили. Това е много важно да среща човек с млади хора и им помага те също така да бъдат активни и да се включват в обществото и в доброволческите дейности. And you know, this is a cycle because the same way some people believed in me in the past, now it's my turn to give the opportunity and to support the next generation for the future and, you know, to invite them in events, to give them opportunities, to be present. For example, in the conference in Brussels in a few weeks, we will bring young people because we believe in them. And we hope, you know, to create the leaders of the future. Така както на мен са ми дали възможност други хора, сега вече съм в позиция да давам възможност, помагам следващото поколение, така че за това съм тук, да говоря пред вас и да участваме в други събития, за да насърчавам младите хора с увреждания от младото поколение след мене да получа една приемственост. And we go to the last slide pretty much, which is very quick. It's just a photo of a few young disabled people in a panel during our recent Freedom Drive. And yeah, I wanted here to say that basically the message is that we want disabled youngsters to be present, to be visible, and to be heard. И посланието, което искаме да внушим е, че искаме младежите с увреждания да бъдат присъстващи, да бъдат видими и да бъдат чути. So in the last slide, I want to thank you, and you can see my email and the website of Emil. And yeah, I hope I didn't tire too much all of you. And if you have questions, feel free to let me know. И накрая искам да ви благодаря. На последния слайд виждате моя имейл и уебсайта на Емил. И ако имате въпроси, съм на разположение. That's excellent. Thank you so much, Camille. We learned a lot, and it's really good to see that not only did somebody give you the space, but that you're calling for the space continuously. It's very good. Това е Филип, като благодаря на Камил за времето и за хубавата презентация. Okay. We thank you too much also. We have questions? Въпроси имате ли? Здравейте, младежи! Чувате ли ме? Латин съм. Поздравявам ви всичките. Сега. Latin, you have a question? Can we Да, get имам въпрос. Имам въпрос. Кое е действието, което най-много привлича младите хора към тази организация? Какво правят така, че да ги привлекат при тях, да идват при тях? Освен тези неща, че защитават правата им и така нататък. Действието, което най-много ги привлича при тях да бъдат. What are activities, this is a question to Camille, what are the activities that attract the most young people to join their organization? How they involve young people to become members of their organization? Good question. Thank you. Indeed, it's a good question. And it's a big Добър въпрос. Okay. It's a good question, and indeed, it's a debate sometimes within the disability movement. How do we bring young people to the movement? So
So what we do, I mean, we have different methods. Some of them I already explained, but we try also through our youth network, which is very active, to organize events because people like to travel, like to meet each other. And this is a starting point for a lot of young Сега, people. те имат различни начини, но първоначалната точка за техни членове да организират събития, които да поканят други млади хора и там да участват и евентуално да станат техни членове. Това е началната точка. Окей. Also, it's Благодаря. very important when we see young people around to give them the opportunity to join and to be heard. So we invite them to webinars, to our meetings. We ask them to write articles. We want their voice to be present. So it's important for us to move some older people on the side and to bring young people in their place to show that we trust them and we want them present here with us. Така, те също търсят млади хора и като ги ги канят да участват на техните събития, просто издирват млади хора с увреждания, за да ги привлечат към техни събития, да им покажат, че могат да станат доброволци, да работят в тяхната организация и да ги включат по този начин. Just to be clear, I don't say that old people are bad and young people are good and all this stuff. I believe in the intergenerational cooperation and that all together we should have a mix of people because we need the experience of the experienced people and the enthusiasm of the young people and together to create the future of the disability movement. От поколението, когато на тях са им помагали, те сега искат да помагат на следващите и да се получава приемственост. So basically our mission is to create spaces for young people and to encourage our members to bring young people and to believe in young people. This is what we try to do. Кредото му е да се освобождава място за младите хора, за да се привличат в тяхната организация и да стават активни участници. And something similar is CDF doing, for example, and some other organizations. And thank you. Така и EDF или ЕФКО също им помага в тази насока. Благодаря. Thank you. I would say So that one much. of the other ways to develop activities is to get a group of 5 young people with disabilities and to ask them, what's the first activity or what's the second, what are some activities that you would like for us to do for you? And I think that there will have ideas and even have access to organizing things that would help you to plan it. So for example, in one of the neighboring countries, they did a slack line activity, which is walking on a rope between the trees. And that was something that was suggested, and they did this activity, and they knew the people who did the slack line in the country. So actually they will come with ideas and they will come with their networks. Така, мисля, че трябва има и друг начин да се хванат младите хора с увреждания, за да им се покаже, че могат да членуват в организация, че могат да бъдат по-активни. И се измислят в съседна държава, казва, даже са или плакачи, в които се рекламира дадена такава организация, към която могат да посетят като начало техни мероприятия, организирани и после да се заинтересуват и да станат и те част от организацията, да участват като доброволци, да бъдат социално ангажирани.
to that what Philippa said is very important, that it's not only to bring young people and to give them space, but it's also important to listen to them and to listen what they want to do, how they want to do, and give them the tools and the opportunity to do that. So they will feel that you trust them and you believe in them. Да. Много е важно да се отдели място за младите хора, да бъдат изслушани какво искат да постигнат, как искат да го постигнат и да се даде възможност те да се развиват и да действат. Okay, I know that the interpreters are tired. You've had a busy day so far. I just want to say thank you very much to Camille. Thank you to the interpreters. Тя благодаря you to много за everybody. присъствието ви. Вече е бил достатъчно натоварен деня за днеска. Благодаря на преводачите. And congratulations again to Valentina on organizing an excellent И training. поздравление за отличната организация на Валентина. Okay. Thank you, everyone. And my Thank mail you. is Bye bye. bye. Thank you all. Thank you for Thank you, being everybody. part of our training today. Thank you all. Thank you, Camille. Thank you, Philippa. All the very best to you all. Well done. Thank you. Bye, everybody. Bye. Thank you. Bye.